Здравейте всички, които ме гледате, здравейте, както виждате, днес ще играем Just a Minecraft. Малко. Момент, сега ще се върна. Добре, върнах се. Добре. Така. И организирали сме се. Намерих преди аз едно село. Така. Намерих 2 честа в... Фак. Диаманти. Боже, каманти. Диаманти. Намерих 2 честа през... които намерих там. 8 айрон, килчета заедно и 2 голд. Тези честове. Добре, хора, с малко торче остана. Може би ще бера колче. Добре, много съм добър. Сега, когато ми трябва торч, въглища нямам. Вижте ми какво е това. Кажете ми! Добре. Ето ги! Ето ги! Ето ги! Ето ги, ето ги! Както казах, ще ги намерим бързо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! 8 диаманта, хора! Дон, дон, дон! Родон, дон, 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 родон, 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 родон. Значи съм бил толкова близо. Толкова близо. И да дадено място. Този клип ще продължи. Имаме още 8 минутки. Добре, ще мога да направя енчанта. What? Още левели? Са ми паднали някакси. Така как ще да е? Намери ги. Те са били тук. Пък ще там виждам. Хайде. Много добре. Диамантите. Скоро чакайте поредица на мен и Памела Гетова. Обаче скоро казвам. Да не кажете нещо. Че съм ви измамила или нещо такова. Гол! Голчето ми! Трябва ми го. Така. Продължаваме напред. Трябват ми въглища. Много лошо. Таман, говорих за въглища и намерих. Ще имам за ябълки. Тук имам. Значи 15 ще имам и от горница. Да. Хубаво. Така. Значи слезох с 2 стака и половина кол и излизам с по-малко от 20. Ми казвам. Дама ли бяха? Не.
ще да е. Така. Да. Така, добре. Оф, трябва да спирам лавата. Всичко е тъпо. What? What? Има ще минут от среща. Добре, хора. Имам съм диаманта. Добре. Много добре. И ми време е да взимаме обсидиан. Така. Вау. Лавата тук е доста голяма. Ще видя някъде, както казах. Добре, хора, това беше късмет. Лапис лазурит. Хора, диорит. Така. Вау, с една кирка колко време издържах. Така е, защото да не се прецака. Ще ми трябва още въглища, затова. Ми хора, докато направя енчанта, изчакайте малко, докато няма и да чакате. Така, хора, почваме с енчант на меч. Шарп 1 още в началото. Какъв кеф. Шарп 1. Но ако с Iron Sword ми излезе Sharp 2 или нещо друго, ще още по-добре, между другото. Баме, какви тъпи неща. Аре, стига, бе, какви са тия смотани мечове. Ти ги хвърля. Я да пробваме с това чупения така лекичко. Не ме ковалнят. Добре, кажа не бана фарт пос. Еми. Карай ще слова там нарочно. Много бана. Смайте, но май. Тия мечове са смотани. Банен фарт пос. Добре. Иначе един залък не съм хъпнал. Пауърно. Да ми беше излезъл пауър. Аз па флейм. Така. What? Брейкинг. Въдичка. Дано да има риба. Ако има риба, вече ще се гръмна. Еми няма риба, карай. Нямам. Шарп 1.
Лютив Местан. Добре, хора, бронята. Да, ми стигне лево. О, пазите ябълки, както и ви казах. Те ще са две. Така. Protection. Та броня не е хубава. Projectile Protection само ми излиза. Потушките. Еми как ще да е? Карай. Protection. Еми нямаме че левели отиваме. Добре. Само да си облича тези неща. Кирката. Ще го взема всъщност. Я. Шарп 1. Трябва да си направя Шарп 2 меч. Шарп 1 меч е по-силен от обикновения Diamond. Добре, ще взема малко левел от кола. What? Чест ли беше това? Нещо се едно като... Фак, насам ми беше. Майда. Фак. Как ме с загуба? Стига, бе. Съм толкова тъп. Стига, бе. Еми, това ще е клипът, хора. Изчакайте да се намеря. Добре, хора, диамантите са били под очите ми. Хайде. Хайде. Трябва да са доста. Добре, хора, това ще приключи този клип. След малко очаквайте още. Чао!